Що? Какво ще направи? Като видях как дали газа, се притесних. И то не от днес. Не е скункс, май. Да. Бе, за всеки случай. Не се прибирай. От ICH. То до сега спа, слезе по столбичката. Голяма квартира има. Как? И той си малко какво се отвори. Те са две вътре. Две ли са? Да, имаш още едно. Не знам, защото е тъс слезечка Значи, по женско столбичката, дойде на ГЗС и влезе вътре. Такова норка ли? Не норка. Не знам какво говорят. Голяма бубличка маска. Аз съм... Не, на тя. Май на опусу, да. Минали се при нас. Дали влез пак деня. Вижу, за котката ни пука, всичките животни спът. Намерихме когато път да вървим. Те са се питали вече ти, какво чакаш, няма да скача отгоре. Мър.